Честно, и аз не ги разбирам тинейджерите вече. Но явно с достатъчно много мегабайти, те се разбират помежду си супер. Така де, след като мрежата ни вече е 4G, значи и мегабайтите трябва да са много повече. Затова сега можеш да вземеш стартов предплатен пакет от Теленор за 6 лева с включени 1000 мегабайта и 100 минути към нашата мрежа. Теленор 4G. Мрежата лети.